56 деца и младежи с диабет тип 1 се събраха в санаторно-оздравителен комплекс Камчия на втория национален детски диабетен лагер, организиран от Асоциация Докосни дъгата с подкрепата на Университетската болница Света Марина във Варна и футболен клуб Левски. Изключително се радвам. Всеки път растеме все повече и повече. Изказвам Дания с мене, изказвам огромната му благодарност първо на него като човек, второ на футболен клуб Левски, защото те са първи отбор в България, който активно с известността си, с възможностите си, с желанието си за спорта застанаха зад една такава кауза. Не на различието и да на толерантността. Сътрудничеството между Асоциация Докосни дъгата и Варненската университетска болница Света Марина е в основата на реализацията на множество проекти за подпомагане и социализиране на децата с диабет и техните семейства. Заедно ни считаме, че може да се преборим. Имам само една молба от днеска, от утре по-точно, да не говорим вече за болести, а да говорим за топлото море, за хубавия касе и да се чуем каква е голова да направим. На всички пожелавам! Много спортисти и музиканти подкрепят инициативата, обединени от убеждението, че в България трябва да се работи за възпитаване на толерантност към различните. Този мой отбор трябва да се превърне в традиция. Всячески искам всички деца да знаят, че те са част от нас. В България нещата винаги са много трудни и много нашето общество опитва да отбележи различните от нас. Това трябва да се изкорени, това е пътят, който сме тръгнали. Изключително много се вълнувам, разбира се, защото това място пък е от голямо значение за мен и моето семейство. Така че съм и много горда от факта, че точно тук се случват такива прекрасни събития в полза на децата, които са в състояние, както се разбрахме вече, да се говори на диабет. Професионалните спортисти знаят колко е важен спорта за децата в състояние на диабет. Не е случайно, че футболен клуб Левски за втора година ще приеме две деца от лагера, които да тренират в младежката му секция. С удоволствие приехме тази покана, тъй като аз нося доста отговорности за децата в школата и дали ще бъдат две или три деца повече, така че за мен това няма значение. Напротив, радвам се, че ще се умеем или ще насърчим деца, които са в състояние на диабет, да им помогнем чрез спорта, така да ги подтикнем да спортуват повече, специално чрез футбола. И знаете, че когато едно дете спортува, нивото на захарта в кръвта така се понижава и за тях е по-добре. За децата ще се грижи екип от лекари, психолози и педагози. В програмата на лагера, освен много игри и плаж, са включени тренировки с треньорите на футболен клуб Левски, обучение по водно спасяване и забавления с звездите Руди, Дуди, Муден и Кукуш.